Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми господин Председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин Будинов! Аз с внимание слушах Вашия призив. Може би в артистичните среди вървят такива призиви, ама тук в Народното събрание е трудно да кажа, че казахте нещо на народните представители. Апелирахте към едно така добро отношение, както беше в 13 март, когато имаше разбиране по това, че положението е сериозно и трябва да се въведат мерки. Само че искате... Ако искате на господин Манев, може да го направите за бележка. Ако не искате, може да не го правите. Господин Манев, моля Ви, запазете самообладание по време на изказването на господин Гьоков. Господин Будинов, под призивите за съгласие, всеобщо съгласие, плеснаха с ръце и се пригърнаха. Няма как да прикрием глупостите, които предлагате и които правите. Моля, сега, господин Гьоков. За какво ме молите, господин председател? Да се предлагат глупости от народните представители. Абсолютно, език. Да. Не дейте така, моля. Не е ли глупост това във вчера да се свика заседание на комисията, по правната комисия, и да се предлага нещо, което въобще няма нищо общо с парламентарната практика и с нещата, които трябва да вървят в Народното събрание? Това не е ли глупост, господин председател, като ме репликирате от място? Господин Гьоков, значи аз по друг начин не мога да го оценя това нещо. Та, господин Будинов, няма как по такива призиви да се обединим върху нещо, което не е нормално за Народно събрание. Не е нормално да сведете движение законопроекта и името му. Целият законопроект. Че вижте доклада, той беше, закона ви беше 5 странички, сега 50 страници, защото го променихте изцяло. Какво подкрепихме ние на 13-ти? Спомняте ли си? Или това, което предлагате сега, няма нищо общо? Така че стига с тия призиви, направете се, свършете си работа и тогава хвърляйте призиви в публичното пространство. Благодаря Ви, господин Гьоков.